Пред вратата на Виктория Пилзен. Пак Тибо Вион. Добро залъгащо движение. Вилцхуд. Топка за Греъм Кери. Кери стреля към вратата. И топката е в мрежата. ЦСКА повежда след само 6 минути на националния стадион. Е един от най-силно представящите се футболисти на ЦСКА от началото на сезона. Квалификациите на Лига Европа и Шампионската лига, най-вече с екипа на предходния си отбор Жилин. Йомов. Вече в наказателното поле. Георги Йомов стреля 2-0 за ЦСКА. Малко повече от час след началото ЦСКА изравнява общия резултат. Центриране към близката града. Топката отклонена. 3-0 за ЦСКА. Дива радост на националния стадион. Юрген Матай отново изправя всички на крака. А ЦСКА гледа много уверено към групите на Лигата на конференциите. Драма, емоция, дами и господа, а в крайна сметка ЦСКА е буквално на минута-две